частен хеликоптер се разбил в река Истривър в Нью-Йорк, Съединените щати. Двама души загинаха на място, а трима са в болница в критично състояние. Инцидентът стана около 7 часа вечерта местно време край малкия остров Рузвелт. От пожарната служба съобщиха, че пилотът е успял сам да се освободи от коланите и да изплува на повърхността. Спасителната операция продължила дълго време преди да могат да се извадят от водата тримата ранени. Началникът на пожарната Даниел Нигро съобщи, че екипите са работили на 15 метра дълбочина при температура на водата от 3 градуса и силно вълнение. Според информация на Reuters, пасажирите са провеждали фотосесия и са наели хеликоптера от частна компания. Тепърва властите ще разследват причините за инцидента.